Здравейте, хора! Днес ще играем 99 нощи в гората. Как сте гледали? Ще се опитам да минем играта на тези епизода. И ще долу в коментарите вие колко дни сте. Аз съм на 57-я. Но сега да почваме. В момента играят около 2 милиона някъде. Ще ни стигна да се крейтнем с 5 души. Защо с 5 ли? Защото така ми е по-готинко. Защото все пак сам шанса да умра е по-голям. Очаквайте много неща в това видео. Така, трябва да намерим 4 деца. Айде бе, тук няма ли някой? Не, кейтнех се с стрима. Нищо, хора. И да, почна. Айде бе. Така. Нашите вече са направили тук малко. Защо? Не бягам. Така. Аз ще да използвам мапа на мапка. И така. Това има този чест. Какво ще ни предостави той? Копие. Не. Стига. Копието по принцип е рядко. Сега да видим този вък. Ще изядем това месо, въпреки че наби малко демидж. Но нищо. Ние тук сме навънка и може да се чуват някакви звуци. Ама нищо. И да, тук сега Валицки. Айде нещо, не ми дава да ги взема. Така, малко ще половина рибка. Но може би после. Защото може би нещо се стъмнява. Сега отиваме да търсим дечицата. Са изгубени. Така. Хайде да гледаме историята, защото вече сме гледали. Натам. И добре, взел съм си копието. Нека да разтворим този капан. Там има чест. Да, знам тук, че има чест. То доста добър. И да, но що идва, аз нямам фенерче. Гориво, супер. Но къде е берлогата? И къде е детето? Аз не го виждам никъде. Не. И така нищо не се вижда. Но в момента е мега тъмното. Защо е толкова тъмно тук? Супер. Защо се снимам? Нищо. Сега да се приберем. Еленче! Къде си, бе? Не мога да разбера, що е толкова тъмно. И да, между другото, нищо не се вижда. А по принцип би трябвало да се вижда до някаква степен.
Че защо не ми каза, че си тук, бе? Аз съм махай, бе. Не знам дали хора видяхте, но да, току-що Елена беше до нас, което беше... Аз се изгубих. И майко, то Елен, малко да не бием. Аз що забравя винаги? Искам да си извадя копието, но някой не ми дава. Явно трябва да си светя постоянно с това фенерче. И защо слагате Q тук? Това се слага тук. Не знам колко е трудно да го разберат някои хора. О, бънкът! Сега една кожичка да вземем. И... О! Май намерихме барлогата на кученцата. О, мой човек. Аз вас не ви ли убих, бе? А така, бои се за живота ми. Ама ти ще умеш, да. Монета ми! Добре, очевидно не минава добре тази игра. Играта просто ме мрази. Както и аз нея. Сега ще изчакаме. И чакаме. И чакаме. Буквално чувам детето как плаче тук. Да, съживи ме! Ела тук да ме съживиш. Само че трябва бандажки. Ти ли умея, бе? Бе, ей! Как можеш да ми вземаш чечета? Дори не го отвори. Ха-ха! Айде, бе, съживете ме! Абе, хора, що винаги не ме съживяват? Винаги аз ходя да се боря срещу... Ходи при Даймонд Фейр. Отиди. Не, много се простара. Това не знам кой трябва да е много просто. Имаше Даймонд... оня замък на култистите, където има диаманти. Тя не отиде. Има един хак, който буквално може да отидеш при диамантите, дори без да отиваш да убиваш култистите, после се качаш по покрива и слизаш по първия прозорец. Защо не отваряш честа? Тази май няма да ме съживи скоро. Все още сме на ден 2. Нямаме никакъв огън. Трябва ти бандажки. Хора, аз се разпълна. Ясно и вас не ме обича. Младата игра. И най-тъпто тук е, че буквално нищо не става. Ма нищо не става. Абсолютно нищо. Натискаме спаун, език. И нищо, бат, нищо. Я да левкаме.